доктори, вегетарианци, буддисти или просто любители на езотериката и духовността в България и по света. Очаквайте на 7 август 2015 да стартира пилотното издание на поредицата от предавания Здрав дух, здраво тяло. Ако искате да сте в течение на алтернативни и духовни събития в България и по света, ако искате да сте информирани за здравословния начин на живот, източна философия и практики, може да следите YouTube каналът ни Здрав дух, здраво тяло и едноименната Facebook страница. Можете също така да ни пращате предложения за предаването или ако желаете да съдействате по някакъв друг начин. Целта на нашето предаване е да ви даде една холистична представа за духа и тялото, да ни даде информация как да бъдем здрави и в хармония със себе си, да релаксираме и да обърнем внимание на духовността, като едновременно с това не се придържаме към никакви стереотипи. Дръжте чакрите и ушите си отворени и очакваме вашето внимание на 7 август.